И здравейте, хора! Вие сте с Нико72 и днес ще ви кажа каква идея имам. Мисля да променим малко акаунта. И какво ще го променим? Всеки ден ще качвам Manhunt. Когато срещу Алекс и може би срещу Брадовчедни. Но, още нещо ще кажа. От днеска започвам Manhunt. Очаквайте колко часа? Не знам. 9 часа, в 8:30 9. Очаквайте да пусна, но ще пускаме Manhunt, не всеки ден FIFA, по-точно FC и какво още? Ще снимаме пак такива крипи видеа, разбира се, няма как без тях. И очаквайте за напреде още нещо, което според мен доста ще ви хареса, защото ще има на него Fortnite, CS2, Counter-Strike 1.6, T-Launcher, Minecraft, Roblox и още много игри. Даже майче има и GTA 5. Но това е за сега. Но очаквайте сигурно в бъдещето. Още не е 100% казано, но очаквайте в бъдещето. Това е нещо, което ще е доста готино, защото ще има сега, от днеска Manhunt, това е направо брутално. Това е за днес. Кажи и ти, каквото искаш да кажеш? Искам да кажа, че може би първо ще се разделим на два рунда. Първо, еди кой си ще гони другия и втория рунд обратно. Обаче нашия Manhunt ще е малко по-различен. Слушате ли? Нашия Manhunt ще е по-различен с какво обаче се чудите. Ще има 20 секунди. Другия човек, който трябва да гони, не този, който ще избягва, трябва да брои. Нали? Това е съвсем нормално. 20 секунди. Но какво още? Ще го качваме на видеа. Не можем на стримове. Не може на стримове, защото нямам 50 абоната. И дори да мога да скачвам стримове, аз не искам. Примерно за бъдещето, когато станем сигурно повече от 1000 абоната или даже и повече, тогава вече ще помислям. Това е.